Здравейте, аз се казвам Драгомир Симеонов. Какво друго да ви кажа, работя в радио и сега ще ви представим заедно с Ива следващия урок. Здравейте, аз съм Ива Екимова, не работя в радио, работя в телевизия и сега заедно с моя приятел Драго Симеонов ще ви представим един урок по история. Сега ще си говорим за нещо изключително интересно, а именно за въпроса, който е занимавал сигурно всеки един от нас откъде сме се появили ние хората. Това е един много мистериозен въпрос, защото обикновено разбираме за събитията, които са се случили преди наше време или за хората, които са живели преди нас, от писаната история, която са оставили след себе си. Нали така, Ива? За съжаление, писмеността е изобретена само преди 6000 години а какво е ставало преди това, е тъмна Индия, за която информация ни дава археологията. Само когато учените археолози изкопават разни останки, като кости или камъни, ето като този дялан камък, едно от първите камъни сечева. И благодарение на тези останки, учените могат да хвърлят светлина върху живота на нашите предци. Този период, който ще разгледаме днес, е периодът преди писаната история – Връщаме се назад чак до 2,5 милиона години, Чи още по-назад, за да разберем откъде сме дошли ние хората. Този период се казва праистория. Ива, сигурно си чувала, че ние сме произлезли от маймуните. Даже не веднъж се е случвало на някой да му кажат абе виж се каква си горила или оранготан. Но това не е съвсем вярно. Всъщност, ние с маймуните сме братовчеди, а те не са ни предци ние всъщност имаме общи предци. Е да, като гледам някои от лицата по телевизията, навярно незапознатите, може да си помислят, че човек е произлязъл от шимпанзето или горилата. Но колкото и да си приличаме, това не е вярно. Ние не произлизаме директно от тях, а имаме общи прародители. Ето тук някъде, което ни прави братовчеди с шимпанзетата и горилата. Шимпанзетата са нашите най-близки братовчеди. Става още по-интересно, защото нашите прародители са се отделили преди около 6 милиона години. За съжаление, да се проследи историята на тези прародители и на прародителите на маймуните е много трудно. Защото, както казахме, ние разбираме за събитията, които са се случили преди повече от 6000 години по останките, като например кости. А маймуните, всички знаем, че те живеят в джунгли и тропически гори. Ето тук една палмичка ще нарисуваме. А тези места са изключително влажни и влагата не позволява на костите да се запазят. Затова няма много останки от предците на маймуните, като шимпанзето и горилата, но затова пък има останки от предците на хората, които са слезли от дърветата и започнали да живеят в саваната, което е било едно по-сухо място за живеене. Точно така, и понеже саваната е суха, учените са намерили останки. Кости от най-ранните ни прародители. Който е живял преди около 4,5 милиона години и който е наречен австралопитек, което означава Южна маймуна. Въпреки, че може да се каже, че сме произлезли от маймуните, това не са съвременните маймуни, а едни по-древни предци, които са живели в Африка. Супер! Ами, тогава да погледнем разпространението на австралопитека на картата, която сме направили тук, на по-голямата част от света. Ето виждате къде са намерени останките от австралопитек. Села в Африка, тази така наречена южна маймуна, била първата маймуна, която можела да ходи изправена на два крака, но размера на мозъка и бил доста мъничък, сравнен с размера на нас хората, и бил по-скоро маймунски мозък, така да се каже. Стига с тези маймунски прародители. Хайде да отиваме към рода на хората. Ето ги тук различните представители на рода на хората, така както са се развивали през милионите години история. Тази дълга историческа епоха, в която са се развивали хората, се казва Старокаменна епоха и обхваща периода от около преди 2 милиона години, когато са се появили първите камени сечива, до около 10 000 години преди нашето време. Ива, знам, че вече нямаш търпение да разкажеш за различните наши предци, затова покажи Хомохабилис. Ето го тук, Хомо Хабилис, нашия първи прародител, който можел да си служи с камени сечева, и неговото име буквално означава сръчен човек. Виждате в Африка, къде са намерени останки от Хомо Хабилис, много близко до останките на Строопитека. Давай ти сега, драго. Следващият представител на нашите предци бил Хомо Еректус, което означава в буквален превод изправен човек, и който, както виждате на иллюстрацията тук, можел да си служи с огъня. Накрая стигаме до представителите на Homo sapiens, което е разумен човек. И представителите, както можете да видите, са двама. Единият се казва неандерталец, другият се казва кроманьонец и е кръстен на пещерата Кроманьон във Франция, където за първи път са намерени неговите останки. Какво е станало с нендерталеца, драго, аз не знам. Неандерталците били първите, които навлезли в Европа, както виждате на картата, и те се разпространили там преди около 100 000 години. Представете ли си колко отдавна е било това? Те били по-силни и по-мускулести от съвременните хора и от кроманьонците и разполагали с почти същия размер на мозъка, дори някои учени смятат, че е бил по-голям. Но те не познавали словото, т.е. нямали реч и не можели да говорят помежду си. Какво друго за кроманьонците? Кроманьонците също са се появили в Африка и напуснали този първи континент преди около 50 000 години. Оттам, както виждате, се разпространили по целия свят до края на старокаменната епоха, даже стигнали до Австралия. Единствения континент, който не достигнали преди края на старокаменната епоха, бил Америка. Изглежда нашите предци кроманьонците били по-приспособими от нендерталците, защото постепенно започнали да ги изместват и да ги лишават от източниците им на прехрана. И нендерталците постепенно изчезнали. Като една от последните находки, свързана с тях, е ето тук, в един от най-отдалечените гли на Европа, в една пещера на Гибралтар. Ива, като споменаваш прехрана, да видим как са се хранили нашите предци в старокаменната епоха. Те били така наречените ловци и събирачи от една страна ловували диви животни, а от друга събирали диви плодове. Движили се сред природата на малки групи и обикновено следвали стадата диви животни. Една група кроманьонци не наброявала повече от 30 до 50 човека. Както знаете, те живеели в пещери, защото все още не знаели как да си строят подслони, а и в пещерите било най-топло. Тогава е било един период на застудяване, когато световните температури са се понижавали и по-голяма част от Северна Европа и Северна Азия били обхванати от ледове и ледници, което е принуждавало кроманьонците да намират подслон в тези пещери. Именно от намерените останки се вижда, че през зимата те се местили да живеят в по-топлите части на пещерата, където минава от топлия въздух, а през лятото заставали на хладно въздушно течение, което също го имало в пещерата. Ако някой от вас са посещавали пещери, са усещали тези течения и знаят за какво говорим. Добре де, разбрахме за Старокаменната епоха, тя е била допреди около 10 000 години, но какво е ставало между тези 10 000 и 6 000 години? когато се е появила писмеността. Какво е ставало тук? Драго, винаги питаш и се вглеждаш детайлите. Част от този период се казва, разбира се, новокаменна епоха. И следващата част ще видим какво точно се е случило с нашите предци или хомо сапиенс в тази новокаменна епоха.